синя порива и как съм дигнал направо, отнеси няколко метра. Балони такива, да, откъсват и... Резко на тази паче. Това е директно изличал от багито. Гледай каква скорост. Сега едно багито се качим. След полета. А? Ама, аз тогава то същия полет. Мен на фана тикна ма на около метър и ма прехвърли чести на метър, разбира, че полет направи. И се ти поглеждам към тебе и откривате, изчезваш от пъгите. Ама аз, знаеш кое е най-интересно? Излитам и... Но те скъсна градирка, се пива от пъгите. И бъгето върви до мене. До мене и под мене. И хата отдари. И ви майките аз на пъга. Ама трябва да отидем на другата полянка. На дългата ли? На дългата, да. Тук се мъчим, не мога да тиша. Ами ще отидем, я. Айде се. Няма право да я.
Дай да тръпиш. Мини пак тук, по която била. Утре съм на пътя. Утре съм на пътя.
жален.